Bravo. Bravo, Zuch. Good girl. Good girl. Bravo, non mi citto, bravo. Doc. Bravo, no, Akira, bravo. Bravo, Zuch. Good girl. Браво. Ляв за вою. Браво, новому мічту. Ляв за вою. Good girl. Good girl. Перфектно. Браво. Браво, новому мічту. Good girl. Акіра, Акіра. Good girl. Зух. Браво, Зух. Браво, мечту. Готка. Браво, ляв за вой. Браво. Браво. Готок. Браво на мумичето! Bravo, no, Akira. Bravo. Bravo. Zuch, bravo. Good girl. Bravo, Zu. Bravo, Zu. Bravo, non mi dici tu. Bravo, non mi dici tu.
Good girl. Зух, браво. Зух, браво. Лявзовый. Good girl. Лявзовый, браво. Good girl. Браво. Браво, Акира. Зух, браво, Акира. Зух. Браво, Акира! Зух! Браво, мой ты момиче! Браво! Годок! Браво! Год, гарл! Браво, Зух! Год, гарл! Годок! Браво! Браво на момичето! Браво на момичето! Good girl! Good girl. Зух. Браво, Зух. Браво. Браво. Good girl. Браво. Браво на момичето, Зух. Good girl. Зух. Браво. Браво. Само работа с носа. Нищо няма тук. Като следа. Нищо не се вижда. Да, моето момиче. Нищо не се вижда тук. Само работа с носа. Браво на момичето. Браво. Браво на Акира. Good girl. Зух. Good girl. Браво. Браво, Зух. Браво. Браво на момичето, Зух. Браво. Браво, Акира! Браво! Браво, Акира! Good girl! Браво на момичето! Good girl! Браво! Браво на Акира! Good dog! Браво! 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 Зух! Good girl! Браво на момичето! Герой! На 11 седмици! Браво на Акира! На 11 седмици! Good girl! Браво, моето момиче! Good dog! Good girl! Акира! Браво, Зух! Браво! Браво, Зух! Браво! Good girl! Браво, Зух! Браво, моето момиче! Браво! Много добре! Много добре на момичето! Браво! Good dog!